Маляне, брат, тук ли си? Лапът, бил си тук. Здравейте! Днеска ще направя ново предизвикателство. То ще бъде Food Challenge. Да обощане на грамотните, които не знаят английски. Това означава предизвикателство с храна. Ще има подявалите една купа, която ще слагат най-гадните неща в нея. Ама най-гадните неща, после ще ме сервират и аз ще трябва да я изям с една бутилка такива. С това ще си прокарвам. Надявам се да ви хареса. На тия, които не им хареса, не ми пука. Здравейте! Приехме Food Challenge и сега ще видим какво сте ни сготвили. Надявам се да не бъде някаква гадория. Време е за ядене. Но... Има лакавате. Това какво? Какво е това, брат? Мале. Това е диск? Сериозно ли? Добре, аз съм първи. Continue. Това текила ти къпни да си процеждал с текила тапак. Какво е това, бе? Елате да пием кафе, момчета. Йо, момчарка за кафе! Леле, това е отвратително. Това тялото ми го изкарва естествено. Твоята глица. Това пък види, пука му на кой е билицата. А то кой е де? Кой ти е? Ай, лук! Повърнах! Това е въртително! Клева диско ми, бе! Да, сега ще извада един, вижте! Колко са тъпи! Това е диск! Диск! Чакай, сега ще потърся още нещо. Какво е това? Лук? Чесън! Браво, нещо свестно сте ни дали. Мамко, леле, това е най-гадното нещо, което съм правил през живота си. Вижте, още диск. Тук има всякакви неща. Майко. Още диск. Тия какво го направили, бе? Ужас. Ако са ми струшили Майнкрафта, ще ги убия. Майко. Майко. Ще повърна. Вижте. Запалка Зипо. Това е запалка Зипо. Тези не са вредни. Добре, трябва да ядем. Но стига. Ние ще ги направим шиянките. Все те споми, бе. Това е храна за кот. Да. Почвай да повръщаш на Здравейте. Още ли едно Зипо има, бе? Аз имам на здравица, бе. На здраве. Такива с котишка храна. Това не става. Това доказва, че е котишка храна. Капачката на консервната явно. Доматче. Дано поне то да е вкусно.
Бра, Мариане, ти ли си бил тук, брат? Се ти е спрости. Че съм, бе, брат. Трябва бъде дисковата, ще мога да убят. Не. Това е просто най-гадното нещо, което съм правил. Аз си мислех, че ще ми опържат пържола по дяволите. Ти гума ли, бе? Тогава има гума от кола, гледай. Трябва ли много шише? Такива, изпихме го това. Колко целият алкохол на света няма да махне тази гадна вкус в устата ми. Той е гума, бе! Това гума, бе, брат. Ужас. Не, предавам се. Спирай, не. Значи, зрители или от качалки, кой може да го гледа, това нямам представа. Но, да ви кажа често, аз се предавам, разбирате ли, предавам. Диск! Ти плочка ли, бе? Не, диск. Знаете ли какви неща има в това? Сега, накрая на клипа ще ви покажем по-точно какво сме яли, защото и аз се мъчих да разбера. В храната си намерих зипо, диск, едно ангелче. Ангелче. Сега ще потърся, да. Ангелче! Лук. Къде то ангелче? Не знам, метнах го по някой. Това беше най-гадното нещо, което съм правил. Просто аз такова... Сол ли, или? Не, бе, вижте какво намерих по дяволите. Батерия! Плачото и няма. Батерия! Надявам се да ви е харесал. Мариане, сам тебе На тия, които не им харесва, не ми пука. Мариане,